Майко, взимаме кредит от банката 50 000 евро. Да. 49 500 за мене. За тебе какво става? Смятай сега, смятай. Немет. 49. Kad slagaš ošti 500 i ola 500 i 500. 500 и 500. Не, 540 става. 540. 400 става. Вала и май. Абе, да умра не е така. Абе, така е. 4 ти зомби, 49 49 и 500. И 500 колко става? 540 и 400. Ако съм пияна, толкова сма. Вие мене замсалак не мам ли? 49 и 500. И още 500 слушаш колко става? Ама, Роске, 49 и 500. Колко става? Йола, 500 и 5000. Я. 50 и 400. 400. Защото от 500 вземаш 10 000 слагаш на 490, точно 50 000. Е, защо 490? 400 хиляди, къде гажала? Повече. Тя да мисли 500 хиляди гажала. 50 хиляди. 50 хиляди меми. Да. От 50 хиляди, 49 хиляди. А, това са... Сот ги чел са. Багба. 49 и 500. От 50 като изкарваш 500, колко става? 49 и 500. 44 хиляди чула. 49 и 500. Бежанам 49 и 500, колко става? 49 хиляди. Не вирайте. Заплели бе, аз не съм малум. Ем да хай заплели си ми. Заплели бе, бе ти. Бурда кафа ба. Майко да ли чуват? На кен магите леки Георги да бе. Така е бил шанс. Майк, нарочно ли правиш къде? Ако правя нарочно, виж го.